Добър ден! Искам да обясня за течния тапет и за клапаните за микровентилация, които бяха поставени в това жилище. Първо, преди 8 години, за първи път реших да направя по-голям ремонт в това жилище, тъй като то беше в потресаващо състояние, тъй като тук под тази сграда има подпочвени води, а също едно висящо растение, което опасва цялата сграда. Това се отразява на влагата в жилището по невероятно силен начин. И влагата в жилището много години подред беше на безумно високо ниво. В смисъл, буквално всички мебели или легла или тъкани бяха просто мокри. И това беше денонощно. Когато се върна да живея след няколко години, когато не живях тук през 2016 година, този въпрос трябваше да бъде решен. И тогава мои приятели ми препоръчаха да използвам течен тапет, а също и клапане за микровентилация. Което и направих, като се консултирах с специалисти по този въпрос. Тогава дойдоха хората, направиха необходимите измервания, препоръчаха ми точни модели на клапани и на течен тапет, които бяха поставени. И това наистина реши въпроса с тази влага. От тогава в това жилище влага няма. Но през настоящата година, всъщност миналата вече, 2023, реших да направя основен ремонт на това жилище, нещо, което преди 8 години не направих, чак в такава степен. В смисъл, примерно, смених електрическата инсталация на жилището. И тъй като стените бяха разкъртени, реших да направя отново течен тапет и да поставя нови клапани за микровентилация, като и новите клапани и новия течен тапет са вече подобрени модели, тъй като минава време и съответно тази технология се развива. Така че в момента съм сложил нови клапани, които са по-добри модели от предишните, по-ефективни, а също и нов течен тапет, който е също, предполагам, още по-ефективен от предишния, макар че аз нямам съмнение нито в предишния, нито в сегашния, че те ще задържат това жилище сухо и без никакви избивания на влага за напред.